Добър вечер! Утре над по-голямата част от страната вече ще бъде слънчево. Ще духа слаб североизточен вятър. Минималните температури ще са между 12 и 18 градуса. Дневните ще се повишат и ще са предимно между 23 и 28 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Край морето ще преобладава слънчево време с доумерен вятър. През деня температурите ще са между 21 и 25 градуса. Морската вода е около 25 градуса. Слънчев, но ветровит ще е денят над планините. Температурата на 1200 метра ще бъде 18 градуса, а на 2000 метра около 11. Над Балканския полуостров ще е предимно слънчево. Временни увеличения на облачността и краткотрайни валежи се очакват в Гърция. Дълбок циклон ще е причина за облачното, дъждовно и ветровито време в Северна и Западна Европа, както и на Пиренейския полуостров. Временни увеличения на облачността ще има над южната част на Европейска Русия. У нас през следващите три дни отново ще бъде слънчево. В събота над планинските райони на Западна България ще се заоблачи, но ще остане без валежи. Сутринта ще е хладно, но дневните температури ще се повишават и в събота ще достигнат 35 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!